Да видим, щом Естония и Латвия са погнати от Русия и се издирват министри заради премахването на съветските паметници, дали пък и България няма да попадне в една такава ситуация. Това, разбира се, тепърва ще проследим дали ще се случи. Към момента няма такава информация. Сега, след половин година на фронта, както ви споменах преди секунди, руското разузнаване издирва Иван Калчев Глиги, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Калчев. Разкажете ни какво се случва с вас. Защо ви издирват? Каква е причината, мотивите? Как получихте вие тази информация? Информацията, естествено, стигна до мен през медиите. Първо ми се видя. Ама потвърдена ли е тогава? Извинявайте, че ви прекъсвам. Обаче потвърдена ли е тогава, щом е стигнала по вас през медиите? Не винаги, нали, такава информация не е потвърдена, може да считаме за такава, излязла само по медиите. Ами, мен никой не ме е търсил, не знам какво, кой ме издирва конкретно. Естествено, първо ми стана много, много смешно, защото аз си седя в партийния офис и никой не се е обаждал тук. Естествено, за мен е чест да съм в такъв списък с министри и министър-председател на балтийските държави, които несъмнено помагат много повече за украинската отбрана, отколкото аз съм способен да направя и отколкото може би България е направила. Така че на второ четене съм поласкан от това медийно внимание на руската пропаганда. На трето четене и опит за анализ, очевидно някъде някой в пропагандните служби на руската държава е получил задача да генерира някаква новина, някакво съдържание и вече толкова няма какво, че изравя от архивите някакви списъци на лица и просто ги тиражира. Вие имате ли информация, извинявайте, че други хора, които са били на фронта, Русия ги издирва, ама потвърдена информация и в действителност издирване не просто тиражирано заглавие в медии, защото това може да се разсъждава в посока на опит, например, да ви сплашат или някакъв такъв психически натиск да ви окажат. Самата формулировка е абсурдна, защото никой от тези изборени хора не се крие по никакъв начин. Това е обратното на вица за партизаните в България. Нали? Те се крили, обаче никой не ги търсил. Тук имаме точно обратната ситуация. Те няколко търсят, обаче той не се крие, излиза по медиите и се изявява в социалните мрежи или пък продължава за други хора, които естествено са в легиона, продължават да воюват в Украина, така че няма какво. А самата формулировка някой издирва и е абсурдна. Не се притеснявате? Така като ви слушам. Няма какво да се притеснява. Може да се притеснява Путин, естествено, само за военните престъпления, за които е виновен. А как гледате на тези процеси, които се случват? Сега говорихме преди малко с професор Сланчев от Калифорнийския университет. Включихме го от Сан-Диего по отношение на военната помощ като средства, като финанси, които се предвиждат за Украина. Сякаш не изглежда добра тенденцията? Напротив, новината от щатите според мен е цяло позитивна. Украина, както виждаме, се справя с удържането на положението и с наличната помощ. Несъмнено има някакви резерви. И несъмнено помощта трябва да продължи. В това отношение нашите БТРи още не са стигнали. За гаубици въобще спряхме да си говорим. За снаряди от резерва спряхме да говорим. За стрелково оръжие спряхме да говорим. А може да се продължи да се действа по това направление. На финала на нашия разговор искам да ви попитам и още нещо, което на практика с това започнахме, с това, че Русия издирва министри от Латвия и Естония. Темата е премахването на съветските паметници. Как ви звучи едно такова действие от страна на Русия? И пак споменавам, ние също си махнахме тук паметника на съветската армия. Възможно ли е да бъдат погнати и български министри според вас? Докъде може да стигне Русия? Това беше едно добро начало с паметника на съветската армия. Имаме още един такъв в Борисовата градина, имаме един в Лозенец, имаме Льоша Пловдив, имаме в Бургас паметника на алкохолиците, които са се натровили с метилов спирт. Всички те трябва да бъдат демонтирани, както нямаме паметници
с пречупени кръстове, така никъде не трябва да остават петолъчки, сърпове и чукове. Както нямаме паметник на Василий II или на Брезит I, така не може да има паметници на окупационната Червена армия. Благодаря ви много за това включване, за това, че отделихте от времето си. Към момента нямате официална информация за това, че сте издирван от Русия. Информацията се тиражира в медиите, казахте. Личен имейла също, никой не ми е писал, никой не ви е търсил. Да. Благодаря ви много. Иван Калчев, познат вероятно на голяма част от вас като Глиги. След половин година на фронта излязла информацията, че Русия го издирва. Чухте какво каза той.